Bulgaria's Ivalio Ivanov continued his recent good form with a win against Turkey's Vedat Albayrak in the final of the under 81 kilogram division. It was his second World Judo Tour gold in the last 6 months. Also, сега се случват мигновено, както може да се каже в буквален смисъл, както се случи в мен 2015 година с мен. Така завоювах първия си медал от Гранд Шлем. Винаги съм влизал в залата и съм се раздавал на максимум, колкото и да не ми се е тринало. Просто като вляза в залата, като се запотя и настроението се промени. Обаче влизам в залата и тотално всичко се преобръща и започвам да се раздавам на макс и накрая съм много доволен от самата тренировка. Треньора винаги ни мотивираше, всичките треньори, всички сме били екипа, всичко винаги са ме мотивирали и са помагали, нали, без тях няма как да успея да постигна това нещо. Нещата се променят за един миг, когато ти си подготвен. Както каза тренера, един път кацане или типичницата на рамото, ти трябва да го вземеш, поне да направиш всичко възможно, за да го вземеш. Няма какво да губя, притеснявах се, като излизам с тях, знаех, че са добри състезатели, олимпийски шампиони, световни шампиони. Дори в онази критична среща, когато аз успях да преодоля да вляза в четвъртфинала на Гранд Шлема в Абу Даби 2015, се борих с олимпийския шампион на Ким Джае Бум. Той е и вице-олимпийски, и олимпийски шампион, и два пъти световен шампион, ако не се лъжа. Той ме победи в България 4-5 месеца преди това. Направо ме победи ме с много. Реално бях тогава доста далеч от самата истина. Водеше ме с Вадзари и 18 секунди преди финала промениха буквално живота ми надолу с главата. Какво се случва зад кулисите на една олимпиада по джудо? Първо, много труд, много рутина, много трябва да се себе раздаваш, най-вече трябва да вярваш.